Здравейте! В следобните часове ще остане сравнително студено. Снеговалежите в източната част от страната ще спрат, а над западните и централните облаците за кратко ще се разкъсат. Силният северозападен вятър, който в момента духа в източна България, при вечер ще отслабне. Максималните температури в по-голямата част от страната са между минус 6 и минус 1 градус. По-топло ще бъде в югозападна България до плюс 5 градуса. В планините снеговалежите също ще спрат, но ще остане предимно облачно и мъгливо. Новата снежна покривка в по-високите части достига 20-30 см, а лавинната опасност е повишена. Температурите ще продължат да се понижават и максималната на 1000 метра ще е минус 3 градуса, а на 2000 – минус 6. Вятърът ще бъде доумерен от юг-югозапад. Снеговалежите у нас и на Балканите са свързани с средиземноморски циклон, придвижващ се на северо-исток. Тази нощ той ще донесе слаби снеговалежи в Украина, след което бързо ще се разпадне. Друг вихър, който в момента се оформя над Италия, ще достигне нашия полуостров във вторник и в сряда ще е причина за нови валежи от дъжд и сняг в нашата страна. Утре преди обед ще има временни разкъсвания на облачността, но по-късно от югозапад ще започне ново заоблачаване. В южните райони ще започнат валежи от дъжд и сняг, които през нощта ще обхванат цялата страна. В сряда в по-голямата част от страната ще вали сняг, а в крайните южни и източни райони дъжд и сняг. Вятърът ще се усили, а температурите в Северна България ще останат ниски. В четвъртък валежите ще спрат и следобед над южните части и слънцето ще се покаже. В петък и събота ще остане студено със значителна облачност. На места в Дунавската равнина и по Черноморието ще прехвърча слаб сняг. Такова време ни очаква. Хубав следобед на всички!